До мен Ивайло Петев, първо ще те помоля да кажеш няколко думи за този турнир. Получи фанелка, купата тежи ли, не знам. Много купи тая година, дай Боже, на година още повече. Това е една добра инициатива, която аз адмирирам. Все пак дава голяма трибуна на доста момчета да упражнят своите умения и накрая да спечелят една купа. Аз бях на едно такова награждаване в Плевен. Имаше доста голям зрителски интерес, което приятно ме изненада. Два интересни мача ви предстоят. Този срещу Витоша Бистрица и след това срещу шампиона от Таряна. Готвите ли се сериозно за тези мачи? Готвяме се за всеки мач еднакво по един и същи начин. Най-тежкият ни мач предстои на 21-ви. Надявам се да победим. А знаете, че след това ще има един състезател от Таряна, който ще има възможност да се подготви с вас известно време. Очаквате ли да е някакъв талант? Може пък някакъв трансфер изненадващ да направите? Всичко е възможно. Надявам се, че е най-добрият от всички. Ще преценим неговите качества.